Scott Health препоръчва, ще си говорим за продукта Deep Green. Можем да го наречем прецедент, защото неговите качества са изключителни, съчетава в себе си огромен брой съставки. Но какви са те и как се стигна до продукта, ще ни разкаже Виктор Иванов. Здравей! Здравей! Радвам се, че си при нас, но преди да поговорим за продукта и за качествата и съставките, които са вложени в него, кой е Виктор всъщност и как той стигна до Deep Green? Благодаря, ясно, срадана съм тук. Аз съм Виктор, аз съм създател на Deep Green. В няколко изречения за мен, завършил съм Софийския университет. Имам сравнително интересна кариера, като от преподавател в Софийския университет по време на студентството ми, през програмист, по-късно и менеджер в кариерата ми и сега до предприемач. Общо взето винаги съм се старал да водя така динамичен начин на живот и да съчетавам полезното с приятното. А добре, да не те ли натоварва този динамичен начин на живот и можеш ли да определиш къде се чувстваше най-ти, най-себе си в свои води? Със сигурност е предизвикателство, не мога да отрека. Това беше до някъде и причината всъщност в главата ми да се роди идеята за нещо подобно като Deep Green, тъй като аз самия чувствах нужда за това, както и споделя с моите клиенти. Първо създадох Deep Green за себе си. Така че да, несъмнено имаш своите предизвикателства. А защо за себе си? Нещо спонтанно ли те провокира или имаш някаква история, за да стигнеш до създаването на продукт? Да, история със сигурност има. Дълги години съм приемал всякакъв тип добавки, тъй като паралелно с работата винаги съм спортувал, старал съм се така да се поддържам във форма и съответно съм чувствал нуждата да приемам витамини, минерали и въобще така разнородни хранителни добавки. Но, за съжаление, често ми се налага да правя компромис, когато ги взимам. Аз съм човек, който много обича да чете етикета и съдържанието за мен е изключително важно. Това е най-важното. Да, абсолютно. И за мен е така. И, за съжаление, винаги ми се налагаше да правя компромиси, както в цената, тъй като за да си набавя абсолютно всичко, от което съм имал нужда, това винаги е било малко или много по-скъпо. Но и въпреки това, в крайна сметка, не получавах точно това, което исках. Винаги в етикета съществуваше някое друго вещество, някой консервант, някой отсветител, силициев диоксид или може би нещо така друго по-специфично, с което може би обикновено потребител не е запознат, но на мен винаги така ми беше трън в очите. И всъщност така започна да се сформира идеята за Deep Green, тъй като исках да има нещо, което аз да мога да пия и да се чувствам, че не правя компромис с него. Добре, да, може ли наистина да се създаде такъв продукт? Защото ето ти сам каза, аз хващам за твоите думи, че винаги си използвал добавки и те винаги са били много и различни, за да можеш да си набавиш абсолютно всички вещества. Как се случват те да се съберат на едно място, защото това наистина са много съставки, за да се създаде един продукт. Така е, да. Трудности, както може да предположим, и тук не липсваха. Трудно е да се създаде такъв продукт, тъй като всъщност още преди година, когато започнах да полагам основите на този проект, се сблъсках с част от предизвикателствата, а именно това, че всъщност много, много малка част от технологиите, с които се опитвах да работя, всъщност искаха да се ангажират да ми помогнат за разработката на такъв продукт, тъй като всъщност той е труден. Както и ти каза, той е прецедент на пазара. И беше прецедент в много отношения, както от технологична гледна точка, така и чисто от легална по време на регистрацията в Българската агенция по храните. Общо взето прецедент беше в много отношения. И трудностите са не една и две. Един от интересните примери, които споменавам на клиентите, е това, че всъщност като прахообразна добавка Deep Green вътре в себе си няма силициев диоксид, който е практически стандарт в сферата на прахообразните хранителни добавки, тъй като той предотвратява абсорбирането от продукта на влага. И производството от технологична гледна точка на такъв продукт без силициев диоксид е трудно, предизвикателство. Но обаче, въпреки това беше едно от моите строги изисквания, когато разработвахме технологията, тъй като той като съставка е нещо, което винаги ме е дразнал в такъв тип продукти. Ама как се справи сега с това предизвикателство обаче? Би било интересно. Абсолютно интересно е. Това е красотата именно на направенето на бизнес и всъщност това е, което ме привлича, което може би отговаря на един от предишните ти въпроси. Именно наличието на такива проблеми и решаването им е това, което това, което е движещата сила при мен. Конкретно с Deep Green начинът е при правилното съхранение.
В склада, където съхранявам Deep Green, се старая да предоставя максимално нужните условия, както след това и на етикет също пише как да се съхранява продукта, за може да се предотврати развалянето на качеството на продукта. Макар че няма силициев диоксид в него, правих анализи в така наречената камера на настанение и въпреки това продуктът е така доста стабилен, което единствено доказва, че може и да се прави хранителна добавка без допълнителни агенти, просто е по-трудно. А хората около тебе как приеха цялата тази твоя амбиция и това желание да създадеш този продукт? Защото аз те слушам, ти наистина говориш с особен плам. Явно наистина са ти се струпали много лекарства, добавки наведнъж в шепата и си решил да спреш с това, но не те ли приеха малко за идеалист, за човек, който иска да случи нещо, което всъщност го няма до момента? Да, със сигурност имаше такъв елемент, не мога да отрека. Хората в моето обкръжение малко или много са свикнали на това да се опитвам да преборя някои граници и стигми. Несъмнено това беше много голяма хапка, може би най-голямата, която до момента съм се опитвал да преглътна с Deep Green, тъй като за съжаление в България има една стигма към хранителните добавки, с която и аз се сблъскам в момента. И в крайна сметка, да, надявам се Deep Green да допринесе към това, всъщност термина хранителна добавка в България да бъде асоцииран с нещо хубаво, и с полезно, и с сигурно, и с доверие. И кажи ни сега, кои са полезните съставки? Едва ли ще можем да ги изброим всички, защото аз също като тепчета етикета и в момента ги виждам. Те са много, но кое е най-важното и най-интересното за теб, което вложи в продукта като съставки? Да, може би е важно да започна всъщност с основния проблем, който се опитвам да реша, тъй като Deep Green е несъмнено комплексен продукт и понякога има трудност за това да бъде разбрано какво точно прави то. Така че много е важно всъщност да започнем от основния проблем, именно Deep Green. Основната цел на Deep Green е да предостави всички нужни витамини и минерали на човек, за да може той да функционира пълноценно през деня. Винаги съм бил важното. Абсолютно. И винаги съм бил откровен с моите клиенти, като съм казвал, че на теория, ако човек може да се храни пълноценно и да приема всичко, от което тялото му има нужда, няма нужда да приема каквито и да е хранителни добавки. Да, но за съжаление в днешното ежедневие това няма как да се случи. Така е. Това е изключително трудно, изключително скъпо, и за съжаление колкото и ситен филтър да има човек и да се опитва да подбира дори едни обикновени цитруси в магазина, нали, всъщност винаги имат така една звездичка, тъй като са обработени с някакъв тип предпазващ агент. И така нататък. Така че основният проблем, който решава Deep Green е да предостави всички нужни витамини и минерали на тялото по безопасен начин, като не прави абсолютно никакъв компромис за съдържанието. И от тук вече започват всъщност и допълненията, тъй като начинът, по който го постигаме, е с над 30 суперхрани, които са вложени във формулата. Част от тях може да наречем билки, част от тях се класифицират като суперхрани, част от тях са обикновени плодове, като примерно ананаса и папаята, които са вътре просто, за да могат да повишат вкусовите качества на продукта, тъй като една от основните ми цели беше... Сигурност вкуса ще е хубав, що изброи тези продукти. Да, една от основните ми цели беше в крайна сметка да няма компромис във вкуса, тъй като знам колко е трудно да се приемат добавки, които не са трудни. Така много е лесно човек да се откаже и да не е постоянен. И всъщност именно начинът, по който са комбинирани всички тези съставки, допринася и за допълнителни ефекти, тъй като част от тях са много силни ноотропи и подпомагат мозъчната функция, част от тях имат много силен антиоксидантен ефект. Общо взето, страничните ползи са нещо, което е добавена стойност, която произлиза от чистия състав и от суперхраните, които са вложени във формулата. Добре, колко пъти на ден е необходимо, ти спомена сутрин, тази доза, която е сутринта, тя достатъчна ли ни е за целия ден и съответно всеки ли може, има ли някакви противопоказания, някой от нас да не може да използва продукта? Да. Често клиенти ме питат колко рано мога да очаквам, ефект от приемането на добавката. И отговорът е, че в зависимост от това какви са ефектите, които търсим, от това зависи колко време трябва да чакаме. Нутриентите, които си набавяме, ефектът от тях може да бъде забелязан сравнително скоро, тъй като особено ако човек има недостиг на някои витамини, веднага се усеща. Витамините и минералите, които има в Deep Green, са изключително много, изключително богати и всъщност те са съобразени с дневната доза по европейските стандарти и ефектът от тях се забелязва много бързо. Процесите като детоксикация, от друга страна, те са бавни процеси, те отнемат време. Както обичам се шегувам, Deep Green не е хапче боздоган и не може да разреши всички проблеми магически с приемане на няколко лъжички. Но това е и отговорът.
може ли всеки да го приема? Да, това е в крайна сметка хранителна добавка, която е просто съвкупност от много органични храни на прах. Въпреки това, ако човек има по-специфично състояние, например хормонални проблеми или някаква специфика, която в крайна сметка всеки от нас познава, тъй като ние се познаваме най-добре, препоръчвам да се консултирате с лекар, тъй като в крайна светка аз съм производител, не лекар и не мога да се ангажирам с това да дам лекарско мнение. До момента не е имало никакви противопоказания и клиентите, които имам, са изключително доволни. Въпреки това, както споменахме, е сравнително нов продукт на българския пазар и, за съжаление, все още нямаме дългогодишни клиенти, които да споделят тяхното мнение след години прием. Това, което казваме, че Дивгрин може да се приема консистентно, да се приема постоянно, едно бурканче е достатъчно за един месец. Имам този прак от една година прием, след която всъщност така съм създал тази дефиниция, че човек може да се нарече вече здрав и официално част от семейството на Deep Green, тъй като една от мислите на Deep Green е да направим 1000 човека по-здрави. Което изобщо не е малко като мисия, като желание. И въпреки това се стараем да сме скромни в мисията ни, но това, което вярваме, че всъщност ако човек приема една година Deep Green, това сигурно ще има много положителен дълготраен ефект върху здравето му, благодарение на пробиотиците и пребиотиците, които има вътре, супер храните и въобще целият състав е фокусиран върху това да допринесе за благото на човека. Много ти благодаря за всичко, което ни каза. Аз пък ти пожелавам наистина да станат 1000, а и повече. И те очаквам следващия път, защото виждам, че си човек, който наистина иска, който наистина търси и наистина постига с нов продукт. Така че много ти благодаря. Добре дошъл си отново. Много благодаря.